Уважаема госпожо Председател, уважаеми господа министри! За мен смисълът от това изслушване днес е да получим отговор на въпроса: има ли обстоятелства, които да са притеснителни по повод разпространението на така наречения коронавирус в България и дали са адекватни мерките на властите, които трябва да наблюдават ситуацията? Уважаеми колеги, искам да направим малка ретроспекция и трябва да ви кажа, че връщайки се 10 години назад, трябва да си спомним, че всъщност подобни обстоятелства винаги така са се случвали. При 10 години ситуацията беше свързана с притеснение по отношение на разпространение на така наречения птичи грип. Тук в Народното събрание по спешност се правиха кръгли маси, конференции в зала Изток, в зала Запад. И всъщност това, което казаха специалистите тогава, въпреки паниката, е, че пситакоза е имало винаги, диагностичните методи обаче се усъвършенстват и може да се хване един взрив, например, от такъв вирус. Само да припомня, че 2010 година актуална беше темата за така наречения свински грип. Един министър си отиде, независимо, че по отношение тогава на свинския грип имаше ваксина, той поръча тези ваксини, но в последствие се наложи да подаде оставка, понесе отговорност, съда го оневини, въпреки всичко паниката, медийното отразяване беше тръгнало в посока, че има извънреден проблем. Днес сме в ситуация, в която не само България, не само Европа, целият свят се притеснява от това, което се случва с разпространението на коронавируса. За мен същественият въпрос и отговор днес е дали здравните власти, както и всички власти, защото трябва да уважим днес присъствието и на вътрешния министър тук. Съжалявам, господин министър, че вместо да се занимавате с другите си важни оперативни дела, днес сте тук. Важно е, защото трябва да успокоим обществеността. И така, моят въпрос е: здравните власти правят ли всичко възможно? Включили ли са всички епидемиолози и инфекционисти в страната по отношение на анализа на ситуацията и вземането на адекватни мерки във връзка с тази ситуация? Обективен факт е, че има достатъчно диагностични методи, с които може да се постави диагностиката. Всички обаче очакваме технологично да се намери решение по отношение на лечението, както и на ваксината по отношение на този тип вируси. Да, щамовете, които циркулират периодично, поставят на изпитание и индустрията, медицинските власти, медицинските специалисти и хората, но те просто са предизвикателство, което съвременната наука може да преодолее. Мисля, че няма място за паника, но да се възползваме от предложеното изслушване, за да чуем все пак обективно данните как се справят властите и специалистите. Благодаря. Благодаря, уважаема госпожо Джафер. Господин министър.